Like more water, probably? No, this is fine. Enough? Okay. Yeah, enough. So one item from the previous verse, we were talking about the Bhakti Lata Bij. И един елемент, който говорихме в предния стих, е семето на растението бактилата. This will be one of your questions. Това ще е един от въпросите. We were talking about the feeding this creeper. Ние говорихме как ние подхранваме това младо растение на бакти. So what is one of the activities that will cause this to grow, or at least in the beginning to begin this process? И кое е една от дейностите, които особено в началото ще помогне на това растение да се развива? Association. Общуване. And when we are in association, we should do something. Shravanam. We should hear patiently. И когато ние сме в правилното общуване, трябва да слушаме търпеливо. Yes, association is followed by hearing. Now, actually in text 4, some of these concepts are revised again. И, например, в текст 4 някои от тези концепции, те са отново споменати. But there are now three different practices described in this text 4. И в текст 4 има три различни практики, които са обяснени. So let's see if you can spot them. И нека да видим дали ще може да ги засечете. So we'll recite the verse. Ние ще рецитираме стиха. Just like before. Dadati pratigranati. Dati pratigranati. Guhyam akhyati prichati. Guham akyati prichati. Bhunkte bhojayate chaiva. Bhunkte bhojayate chaiva. Shad vidham priti lakshanam. Shad vidham priti lakshanam. Dadati. Can Dadati. repeat. Means giving charity. Това значи даваме благотворителност. Very close. Pratigranati. Pratigranati. Accepts in return. Приема в замяна. So receives. Значи получава. Guhyam. Guhyam. Confidential topics. Поверителни теми. Akhyati. Акяти. Means explains. Означава обяснява. Prichati. Причети. Inquires. Пита. Bhunkte. Бункте. Eats. Яде. Bhojayate. Боджаяте. Feeds. Храни. And then Shatvidham. Шадвидам. 6 kinds. 6 вида. Priti. Прити. Of love. На любовта. And Lakshanam. Лакшанам. The symptoms. Симптоми. Offering gifts in charity, accepting charitable gifts, revealing one's mind in confidence, inquiring confidentially, accepting prasad and offering prasad are the 6 symptoms of love shared by one devotee and another. Предлагане и приемане на подаръци, разкриване на мислите и доверено запитване, приемане и предлагане на прасада са 6 признака на любовта, споделена между преданите. So there are 3 concepts here. Има 3 концепции тук. Charity. И това е милостиня или благотворителност. Confidential disclosing of the mind. И така съкровено разкриване на ума. And prasadam. И прасадам. So these are 3 essential principles. И това са 3 много важни принципа. And as we know, Prabhupada gives an example about how they apply even in the mundane world. И Шрила Прабхупад дава примери как те всъщност се прилагат в светския начин на живота. So Prabhupada says here, for example,
When one businessman wishes to contact another businessman, he arranges a feast in a hotel. И Шрила Прабхупад каза, например, когато един бизнесмен иска да срещне друг бизнесмен, той урежда вечеря в някой хотел. And over the feast, he openly expresses what he wishes to do. И докато вечерят, той разкрива намеренията си, какво желая да прави. He then inquires from his business friend how he should act. И след това той запитва своя приятел бизнесмен как трябва да действа. And sometimes presents are exchanged. И понякога и подаръци се обменят на тази среща. Thus, whenever there is a dealing of priti or love, Затова, когато винаги има обмяна на любов, these 6 activities are executed. тези 6 вида дейности се изпълняват. Of course, one may not think that a business transaction is necessarily love. Някой, разбира се, няма да каже, че една бизнес транзакция значи любов. But for a businessman, if he is very much in love with the money, Но за един бизнесмен, ако той наистина е влюбен в парите, then for him it may be. за него може това да е и любов. He may consider that meal to be more important than a night out with his wife. За него, може би, тази вечера с бизнес партньора е по-важна, отколкото да излезе на вечера за жена му. It may be, depending on the businessman. Зависи от бизнесмена. No comment, I don't know these things. Нямам идея от тези неща, просто предполагам. But essentially this is the method of pleasing someone. Но, накратко казано, това е метода, чрез който ние да удовлетворим някого. So when we exchange feelings, we exchange food, and we give gifts. That is pleasurable exchange. И когато ние разменяме подаръци, това е благоприятно разменяне. По този начин изразяваме любовта си. So it's interesting that these 3 items have been expressed in this rather long way in six forms. Интересно, че тези 3 принципа са представени тук под 6 форми. Because Rupa Goswami wants to emphasize that this is a two-way process. И защото Шрила Рупа Госвами иска да покаже, че това е един процес двустранен. It cannot just be one way. Не може да бъде само едностранчев. If you feed someone, you also have to take some food in return. Ако нахраниш някого, трябва да приемеш замяна също храна. If you receive something from someone, then you should also give something. Ако получиш нещо от някого, ти също трябва да му дадеш нещо. And if we confidentially hear something from another person, then hopefully that trust is built so that we can also reveal to them. И ако ние чуем нещо съкровено от някоя личност, тогава се изгражда взаимоотношение на доверие и най-вероятно също личността от среща ще ни разкрие нещо конфиденциално. So this verse is almost like a yukta vairagya of the principle. И този стих е почти като юкта вайряга. So the businessman has his material agenda. И един бизнесмен има неговия материален мотив. And his material fruits that he's looking for. И материалните резултати, които той преследва. But the devotees want to progress in their love for Krishna. Но преданите те искат да прогресират, да развият любовта си към Кришна. Therefore the restaurant food becomes prasad. Ето защо храната в ресторанта за преданите се превръща в прасадам. The business disclosure, my company is worth this much, how much profit can we make, becomes how can we expand our devotional service. И разкритието между бизнесмените, моята компания печели толкова, как може да спечелим още повече, се превръщат в разговори между преданите, как да развиваме обществото на Кришна съзнание. And giving gifts of some material form becomes an exchange of devotional items. И обмяната на някакъв вид материални подаръци се превръща в обмяна на различни елементи, свързани с преданото служене между преданите. So devotees exchange items also sometimes. И преданите също се разменят такъв вид подаръци. So when we offer different items to the Lord, we accept them for our senses. И, например, ние предлагаме различни неща
на алтара на Бога и след това ние ги приемаме чрез нашите сетива. We can exchange nice items like flowers, maha items from the deities, whatever it is that will bring someone closer to devotional life. И, например, обмяна на цветя, които първо предлагаме на Кришна, или нещо маха, което е предложено на божествата. Нещо, което ще ни помогне да се доближим по-близо до преданото служене. So there is no limit, just creativity is required. И необходимо е само креативност, няма ограничения. It is a nice way to have pleasurable exchange with devotees. Това е много приятен начин да има така благоприятни взаимоотношения между преданите. So this verse is interesting because it is the fourth verse, and we started off by hearing about the qualifications for a guru. И много интересен стих, защото ние започнахме с това да разберем каква е квалификацията за един гуру. How we have to be controlled ourselves in order to be considered a serious devotee. Как ние трябва да контролираме себе си, за да може да се считаме за сериозни предани. Then we have another verse giving us some very clear directions what not to do. И след това имаме втори стих, който ни дава много ясни насоки какво не трябва да правим. So this verse has covered the yam out of yam and niyam. И този стих покрива ям от принципите на яма и нияма. And these last two verses are like the niyam. И последните два стиха са като ниям. What we should do. Какво трябва да правим? So we read just now the six things that we should conduct our devotional life with, like utsaha, nishchaya, dharyat. И ние чухме вече за 6 благоприятни дейности, с които трябва да запълним нашия живот като предани. And now we hear about 6 items which will keep our exchanges warm, loving and progressive. И сега чуваме за тези 6 вида дейности, които ще запазят нашите взаимоотношения топли и прогресиращи. Our mission is not a solitary mission. Нашата мисия, тя не е Solitary on one's own. тя не е себична. It is meant to be carried out with others. И целта е да бъде споделена с другите. Wherever the Lord is, his devotees are there also. Където са преданите, там е и Бога. И обратно. And one of the statements that we hear is that a neophyte devotee will offer his respects to the deity in the temple, but will not necessarily respect the other devotees. И едно от твърденията, които научаваме в писанията, е, че начинаещият предан той ще даде почитанията на Бога в храма, но той няма да знае или няма да отдаде тези почитания на другите предани. Now, in a very general sense, we know from the Bhagavad Gita that Krishna says that he is aham bija pradapita. I am the seed-giving father of all living entities. И Кришна в Бхагавад Гита казва, че всъщност той е този, който дава семето на съществуване на всички живи същества и всичко произлиза от него. So in one sense, each living entity is a brother and sister of each other. Така че от тази гледна точка може да кажем, че всички живи същества ние сме братя и сестри. And so how much more clearly that is the case for devotees of Krishna. Не е ли още по-видно това за преданите на Кришна? We have as our supreme worshipable object the same person. И нашия най-висш обект на обожание е една и съща личност. So Krishna wants to see how well we respect each and every devotee who is intimately connected to Krishna just as we are. И Кришна всъщност иска да види как уважително и с респект се отнасяме към всички други предани, които го обожават. И по начина, по който ние го обожаваме. So this is one of the formulas for increasing that process. И това е една от формулите, която ни помага да усилим този процес. Now let me ask you a question. Нека ви задам един въпрос. And this is probably one of your questions. What is the goal of human life? Каква е целта на човешкия живот? Any ideas? Имаме ли някаква идея?
awaken our dormant love of Krishna. Yes, to awaken our dormant love of Krishna. Да събудим нашата спяща любов към Кришна. Any other thoughts? That is the conclusion. That's what we are supposed to do. Това е заключението, това е крайната ни цел. To become Krishna conscious, because human life gives us an opportunity that is not possible in other life, Да станем in other species. Кришна осъзнати, защото единствено човешката форма на живот ни дава специална възможност за това, което не е достъпно в други форми на живот. And what is the method by which our human life can be made successful? И какъв е методът, чрез който нашия човешки живот може да стане успешен? According to Haridas Thakur, what is the answer? Според Харидас Такур, какъв е отговор? Chanting the holy name. Възпяването на святите имена. Now we are familiar with this. Haridas Thakur says that the chanting of the holy names is so powerful that even if one chants in the jungle, trees and animals will advance just by hearing this. И той, Харидас Такур, казва, че процеса на възпяване на святите имена е толкова могъщ, че дори да мантруваме в гората, тогава дори и животните и зверовете в джунглата ще се възползват от това нещо. What to speak of the jungles of Bulgaria? Какво да говорим за джунглите на България? The jungles, the cities, the towns, the valleys, the hills, everywhere living entities are there. Навсякъде има живи същества. В горите, в джунглите, в градовете, в поляните. Now, Prabhupada gives a formula here. How reciprocation takes place between ISKCON's devotees and other people. И Шрила Прабхупад тук ни дава този пример как този вид обмяна се случва между преданите и другите хора извън обществото на Кришна съзнание. So he says, members of the International Society for Krishna Consciousness invite the society members and supporters to dine with them. И той казва, членовете на обществото за Кришна съзнание, те поканват другите членове да приемат прасадам. When they hold love feasts in the temples on Sunday. Например, това са неделните фистове на любовта, които се организират по храмовете. And Prabhupada says, whenever possible, these members, they also invite devotees to their homes and feed them prasad. И Шрила Прабхупад каза, когато е възможно, тези хора също поканват преданите в своите домове, за да приемат прасадам. In this way there is an exchange. И по този начин има обмяна. Now Prabhupada gives another example also. И Шрила Прабхупад дава и друг пример. That one should be open to receiving the gifts that they get when they associate with saintly persons. И ние трябва да сме готови да приемаме подаръците, които ни се предоставят от святите личности. And so receiving charity is just as important as giving it. Така че приемането на милост е също толкова важно, колкото и даването. Now this practice is one of the best examples of pratigranati. И тази практика е един от най-добрите примери за пратигранати. Because generally most people will happily receive a gift. Защото повечето хора са много щастливи да получат подарък. Especially if it is a lot of money or something desirable. Особено ако са много пари или нещо желано от тях. However, this gift they are sometimes a little reluctant to receive. Но малко са тези, които не са склонни да получат такъв подарък. And this gift is the science of Krishna consciousness. И този подарък са признаците на Кришна съзнание. So sometimes it takes a long time
before a person is ready to actually receive the real gift of Krishna consciousness. И понякога може да отнеме доста време всъщност хората да приемат най-ценния подарък, свързан с Кришна съзнание. Sometimes we observe it in our temple that people are coming for 20-30 years. Понякога наблюдаваме, че в храмовете на Кришна някои хора идват в продължение на 20-30 години. But they don't seem to be doing much. Но не изглежда да прогресират много. They don't like to chant. Нито мантруват, They can't be bothered to read. не четат. But then one day we find out they had this accident or someone in their family died. Но, примерно, един ден научаваме, че нещо се е случило в тяхното семейство. Например, някой е починал. And at that time, all that experience of visiting the temple, hearing continuously what they should do, that comes to their mind. И в крайна сметка всичките тези години посещения на храма и слушане какво трябва да правят, то се проявява в техния ум. Sometimes it takes a material event to make us a bit more receptive. Понякога има нужда от някакво материално събитие, за да ни направи по-възприемчиви. Of course, for an intelligent person, it should not be like this. Разбира се, за интелигентна личност не трябва да се случва по този начин. As Prabhupada said, we will have to offer obeisances to Krishna anyway at some point. И както Шрила Прабхупад казва, по един или по друг начин ние ще трябва да отдадем почитание на Кришна. In his form as time, when we are dead, we will be offering obeisances flat. И под формата му на време ние ще му отдадем почитания, пълни почитания, когато умрем. So better to do it voluntarily before По-добре да го направим доброволно предварително and obtain the benefit of devotional service. и да постигнем благоприятните резултати на преданото служене. So sometimes when we are preaching, we need a little patience as preachers. И когато проповядваме, се изисква определено търпение като проповедници. Because a person needs to be allowed entrance into receiving knowledge of the holy name, knowledge of devotional service. Защото на личността е необходимо да му се даде вход, за да може той да влезе в нещата, свързани с възпяване на святите имена и с преданото служене. And of course, that is the special function of human life. We were talking about the goal of human life. И това е специалната функция на човешкия живот, за което говорих. This is important to know because Prabhupada defines that the special distinction between humans and animals is that humans can follow religion. И Шрила Прабхупад споменава, че специалната разлика между хората и животните е, че всъщност хората могат да следват религиозни принципи. He says religion is the special function of human society. И религия е специалната функция на човешкото общество. The animal doesn't go to church Животното не отива на църква or doesn't follow any religious system, или не следва каквито и да е религиозни принципи. but humans do this. Но хората те правят това. And so this is the special thing that humans can do if they wish to make progress. И това е специалното нещо, което хората могат да направят, ако искат да постигнат развитие. Now we're going to cover one more topic, Ние ще покрием още една тема, which is also very important for you, която също е много важна за вас. and it is to do with our favorite activity, eating. И тя е свързана с нашето любимо занимание или хранене. Especially the wonderful types of cooking we get here at the Vitaram project. И особено специалните приготовления, които ние получаваме тук в проекта Витарама. Now we are very grateful that there are no Mayavadis here. Благодарни сме, че тук няма никакви маявади, имперсоналисти. I hope so. Надявам се. Okay, just worth checking. Просто проверявам. Because Prabhupada says eating food from Mayavadis is very dangerous. Защото Шрила Прабхупад казва да приемаме храна от имперсоналисти е много опасно. Now,
sometimes people don't understand why we are so strict with Mayavadis and even Karmis. И понякога хората е трудно да разберат защо ние сме толкова стрикни с имперсоналистите майавади или дори с кармите, материалисти. So we get two or three instructions from Prabhupada that these loving exchanges are not to be performed with Mayavadis. Имаме 2-3 инструкции от Шрила Прабхупад, че тези любовни взаимоотношения не трябва да бъдат извършвани с майавади. Mayavadis are determined, and Mayavadi is not just a special creature you find in India. И майавади не е някакво така специално същество, което ще откриете в Индия. Mayavadi refers to anyone who wishes to deny the existence of God. Майавади се отнася до всеки, който поддържа твърдението, че Бог не съществува. And there are so many ways people deny the existence of God. Но толкова различни начини, по които хората отхвърлят съществуването на Бог. Either through things like agnosticism, atheism, Например, агностицизъм, атеизъм. or just being indifferent to God, Или просто да си безразличен към Бог. considering ourselves to be God. Или да считаме себе си за Бог. Or actually a more subtle form of Mayavad is just to consider myself the most important person in this world. Или още по-финна форма на майават е да считам себе си за най-важната личност в този свят. Satisfying myself is the highest goal of life. Да задоволя себе си, това е най-висшата цел на живота. Egoism, yes. It's actually a form of Mayavad, if we like. Всъщност, егоизмът е форма на майавади. There is one conversation where Prabhupada was asked by someone, Prabhupada, who are these Mayavadis? We've never seen them. И с Брамананда. Един предан попитал Шрила Прабхупад, кои са тези майавади? Никъде не сме ги виждали. And Prabhupada said, you are all Mayavadis. Шрила Прабхупад казва, вие всички сте майавади. They're wondering, what? We're Mayavadis. We thought we were devotees. Ние сме майавади, ние си мислихме, че сме предани на Кришна. So Prabhupada is referring to the actual consciousness, the mentality of, I am the enjoyer. Everything is for my enjoyment. И Шрила Прабхупад всъщност отнася това към този вид менталитет, че аз съм наслаждаващ и всичко е за мое удовлетворение. Ishvaraham aham bhogi. As we think, I am the controller, I am the enjoyer. Аз съм контролерът, аз съм наслаждаващият се. So when we have one of these Mayavadis who are opposed to this movement, И примерно имаме някакви майавади, които те се противопоставят на това движение. so we are advised not to disclose our mind to them. И на нас ни е препоръчено да не разкриваме ума си пред тях. Because they will simply use our methods against us. Защото те ще използват нашите методи срещу нас. Prabhupada makes a strong statement. He says, there is no benefit in feeding a snake milk and bananas. И Шрила Прабхупад дава много така сериозно твърдение и той казва, няма нужда да храним една змия с мляко. Because the snake will never be satisfied. И банани, защото змията никога няма да бъде удовлетворена. What actually happens when you feed the snake milk and bananas is that the snake becomes more poisonous. И това, което се случва е, че когато храним змията с мляко и банани, тя всъщност става още по-отровна. So you may have this experience also if you're discussing with someone who is very much resistant to the idea of Krishna as the Supreme. They may get very angry when you talk to them. И може да имате такъв опит, ако разисквате темата за Кришна с някой, който не приема, той може да стане доста да се разгневи от тази дискусия. So this is why we are told to avoid them. И затова по принцип не е препоръчено да ги избягваме. You will get no positive result. Няма да получим никакъв позитивен резултат. And something very dangerous can actually happen. И нещо много опасно всъщност може да се случи. So Prabhupada says we may become affected by their atheistic mentality. Ние може всъщност да бъдем повлияни от тяхния атеистичен менталитет. Some atheists are very eloquent, very good at speaking. И някои атеисти, те са изключително умели в говоренето.
They can speak in such wonderful language, such beautiful composition, such flowery words that one will think this is an authority. И те могат да говорят по много прекрасен, цветущ начин и човек да си помисли, той е авторитет. Yeah, I was thinking that he's so good. Oh yes, People like him and he's in that category. he's in that category. Yeah, there are many. There are many persons like this. Има много такива личности. And some of the scientists are like this as well, some of the very atheistic scientists. И дори някои от атеистичните учени, те също са в тази категория. That's why they manage to confuse so many people, so many innocent people. Затова те успяват да заблудат толкова невинни хора. So this is the idea that we should avoid it so that we protect ourselves. Ето защо ние трябва да ги избягваме, за да може да се защитим. Now, if we happen to be strong enough, like Lord Chaitanya Mahaprabhu, Ако се случи да сме достатъчно силни като Чайтаня Махапрабху, then it may be that by our presence and our potency and our preaching, we may change the hearts of such persons. тогава може да се случи, че чрез думите и чрез потентността, Like която Prakashananda Saraswati, so many others, Mahaprabhu actually completely transformed their consciousness. имаме, ние всъщност може да променим сърцата и съзнанието им. But in general, if someone is very much fixed in their atheism, Mayavad, and they're not interested in having a slight opening of something else, it is a waste of time talking to them. Но ако тези личности са напълно фиксирани върху тази философия на Майявади и нямат интерес да приемат нещо друго, тогава най-вероятно е губене на време да се опитваме да ги убеждаваме. Vishayira anna khaile dushta hoya mana. When one eats food prepared by worldly people, one's mind becomes wicked. Когато човек яде храна, приготвена от хора с материално съзнание, тогава неговата вяра отслабва. So this can be very difficult in a practical sense for devotees even. И това дори може да е много трудно за преданите от практична гледна точка. The son or the daughter says to the parents, "Mommy, can we go to the restaurant?" И детето казва на майка си и баща си, мамо, може ли да отидем до ресторант? My friends are all going, I want to go. Всичките ми приятели отиват, искам да отида и аз. What do you say to them? И какво им казваш? It's difficult, isn't it? Не е лесно. Offer the food. Offer the whole restaurant. Предложи целият ресторант. Yes, but still prepared by worldly people. Will Krishna accept it if it's prepared by worldly people? Кришна дали ще го приеме, ако е приета от светски личности? Actually, Prabhupada in this case once said that when you go to the restaurant, you don't accept the food freely, you pay for it. So in this sense, it's not the same exchange. But it shouldn't be done. But in case that then it's, In case of emergency. it's not like you're going in his home and he's feeding you, and you're not accepting from him as a gift. Ah, very interesting detail there. You want to repeat that? Интересен детайл, че яденето в ресторант не е, понеже ние си плащаме за него, всъщност той не е обмяна на любов и не е чак такава отрова. In our Krishna consciousness movement, we have many ways for doing what we want. И в нашето общество за Кришна съзнание може да намерим всякакви начини да правим това, което искаме. Actually, this selling of food is a Kali Yuga phenomenon. И всъщност продаването на храна, това е феномен типичен само за Кали Юга. It is described that food will be sold on the streets in Kali Yuga. Може да видим как храната се продава на улиците в Кали Юга. So it is dangerous. Опасно е. If one eats food prepared by worldly people, one's mind becomes wicked. Ако човек яде храна, приготвена от хора с материално съзнание, неговата вяра отслабва, неговия ум отслабва. So as far as possible, as devotees, we should be alert to this subtle science. И ние като предани трябва да бъдем предупредени за това финно влияние. Even if we think we are very strong, we are still susceptible to what we see, what we smell, what we hear.
Дори да считаме себе си за много сериозни и устойчиви, ние все пак възприемаме това, което подушваме, опитваме и виждаме. So this is why we are advised to make our homes into a temple. Ето защо ние сме препоръчано да направим нашите домове, да ги превърнем в храмове. To turn it into an ashram, Да ги превърнем в ашрам. where the ashram gives us protection. Защото ашрама ни дава защита. Because then we will not be influenced so much by these outside forces. И тогава ние няма да бъдем привлечени толкова много от тези външни сили. So, these are some of the principles from this verse. I think we have covered all the main ones. Това са основните принципи от този стих, които покрихме. There are many details given, of course, which we haven't covered today. For example, the method of Yukta Vairagya or Dadati, which Rupa Goswami has given. И има много примери в стиха, които не покрихме като принципа Дадати или Юкта Вайрагия. Any questions? Някакви въпроси? If possible, again, you can in the end you can Highlight. highlight what we should focus. Well, we have actually only spoken about those things that are Highlights. highlights. Just with one word. Ресторан от прата. Food is definitely there. We should know the 6 loving exchanges clearly. We should be able to explain them. Най-важното нещо от този стих отново е да знаем 6 вида обмяна на любов между преданите. We should know what the goal of human life is. Трябва да знаем каква е целта на човешкия живот. We should know how we accept charity. Трябва да знаем как да приемаме милостиня и подаръци. Do you need more light? No, not really. No. That's it really. Those are the main things. Това са основните неща. Yes, this is all about exchange. Give and take. И всичко тук става въпрос за размяна, обмяна на даване и на приемане. So hopefully that is of some use. Надявам се, че това е било полезно за вас. Anyone else have anything to raise? Някой има ли нещо, което да повдигне? Okay. So we will end there. Srila Rupa Goswami ki. Jai. Srila Prabhupada ki. Jai. Gaur Premanandi. Hari